Добре. Надсмиваш ли се над себе си? Умееш ли да се надсмиваш над себе си? Но предимно това правя. Надсмивам се, да. Смивам се. По какъв начин го правиш предимно това? Ами, това е тест за интелигентност. Не знам, надсмивам се, но в смисъл иронизирам се често, защото героите, които играя пък, са доста нелепи образи. Те горе на сцената са крайно трагични, а отдолу изглеждат много смешни. Само това да вземеш като обяснение, значи мога да се надсмея и над себе си, докато се забавлявам с тях, тъй като не се идентифицирам с тях. То обикновено е на този принцип Бертолт Брехт. Аз представям героя си, но не съм него. Mm-hmm. И докато го представям, го наблюдавам и го изучавам също. Надсмивам се над неговите недъзи, като понякога откривам в самите представления колко по-нелеп може да изглежда. Така да го кажем. Надсмивам се. И над себе си, и над образите си. Едно от нещата, които можеш да си позволиш да правиш, докато го практикуваш това свещено изкуство. Така опознаваш ли себе си? Повече. И по-скоро се обърквам, многолик съм вече. Що се объркваш? Защото съм изиграл много неща, които са ми дали по нещо, аз съм им дал нещо. Но сега като се замисля, живота ми е игра. Игра на какво ли не. Игра на какви ли не персонажи. Игра на въображение, ако щеше. Игра на мисъл, чувство. Само тогава се ражда изкуство. Игра на действителност, примесена с друга реалност. И да, тази професия дава, но и взима доста. Взима от идентичност, взима от усещане за реалност. Моята реалност не е реалността навън. Моята реалност е в зависимост от деня, в зависимост от това, което играя. Моята реалност би могла да бъде всякаква. И в този контекст всичко е възможно. Как тогава хората покрай те приемат това? Ти днеска се събуждаш така, утре вечерта се връщаш друг, после сутринта ставаш трети, какво правим? Не го приемат. Обикновено личният ми живот страда. Но да не говорим за това. Тежко ли става така? Не е леко, но щом съм си го избрал, значи какво да се прави. Така е. Добре, говорихме за игра преди малко. С децата си играеш ли? С децата си играя, да. Ама, вече едното... Се на игра. Както казвам и в един друг спектакъл, наиграх се веднъж, наиграх се втори път, сега продължавам да играя. Така че и с децата си играя. Но този живот е една игра. Общо взето нямаш много шансове да мръднеш от тази игра. Това ли е твоя начин да минеш през него? Явно да. Сега не знам как се справят другите хора. Аз не съм представител на единица. Както знаеш, не ходя на работа от 8 до 5. И слава Богу. Да. Но кой каквото си избере. Без да го казвам така, нарочно. Кой каквото си избере. Аз съм си избрал това и си го тегля. Да. Други ще изберат нещо друго. Лошото е, че виждам хора, които доста време се чудят какво да направят с живота си. И така минават години. Пробват едно, пробват друго, трето, пето. Най-накрая се оказа, че
все още не са намерили това, което всъщност искат да правят. Но кому, каквото и както дойде, каквото е написано, това ще стане. Ти ако до кога трябва да... Как да няма да си намерил какво да правиш, като си станал на 50? Кога те първаш го? Не знам, питай тези хора, които са станали на 50 и все още не са намерили и продължават да търсят. Това не означава, че нямат смисъл. Просто не са намерили това, което ги идентифицира, това, което ги прави по-богати вътрешно, духовни, отворени към света. Какво е това, което губиш от поглед? Детайли. Обикновено с близки хора. Какво губя? Не мога да си дам сметка какво губя точно. Сигурно от една страна идентичност, от друга взаимоотношения, трета съм загубил и доста хора вече, така че живота има друга реалност. Може би съм загубил и своята реалност вече за ясна преценка. Не значи някой трябва да те събуди. Да, сигурно. Но кой ще е той? Кой ще се наеме с това? Кой ще се наеме с тази роля? Да. Някой наблизо? Да, някой наблизо. Не мога да карам хората да се занимават с мене. Това, дето се вика, противоречи на вътрешните ми убеждения. То ако е наблизо, ще се занимава, що да не? Така е. Ако е достатъчно наблизо. Да. Стига да иска. И ти да искаш. Да. Така е. Имаш ли дума, която не си използвал отдавна и си я забравил? Или си я забравил? Някоя забравена дума. Като емоция, ако искаш. Не. Не знам. Някоя емоция от действото дори да е. Някоя емоция. Мога да ти кажа кои използвам най-често в близките седмици. Но която съм забравил, защото съм я забравил, значи има защо да я забравя. Или просто не искам да си спомням за нея. Но ето мога да префразирам въпроса, кои използвам близките седмици. Използвам благодарен съм, съгласен съм и всичко си имам. То е като мантра, но като погледнеш реално, живота ти се променя. Защото благодарен да бъдеш е много трудно за това общество, в което живеем. Те нямат усещане, може би, за благодарност. Не знам. За съгласие също, защото ако не можеш да промениш нещо, не бива да го напъваш. И всичко си имам, вече доказва един друг момент от живота ти, в който разбираш, че наистина всичко си имаш. Какво значи да се стремиш към нещо, което винаги ще бъде химера? Това се едно да искам да играя по-добре, отколкото играя. Да искам да участвам в представления, които са написани по-добре, отколкото са написани. Това вече е в сферата на невъзможното. Така не орязваш ли мечтите си? Да, сигурно. Но мечтите пък не е задължително да следват една нишка на възможност. Но по-скоро мечтите са насочени към невъзможното. Не знам.
или всичко, което ти си иска да вхванеш в ръце, мислиш ли, че е мечта? Да ти се осъществи някаква мечта, да отидеш до еди къде си, да, осъществяваш и просто умира. Вече си направил. От тук нататък какви мечти може да имаш? По-далечни. По-далечни, да. Дали ще бъдат свързани с теб или с други хора? Да, можеш. Не знам какво е определение за мечта. Кой каквото иска. Да. Да, но всичко си имам, ти дава една друга основа. Той е като една друга мантра, която пак използвам напоследък. Яхова Ире, Шалом, Ефата. Това са древни арамейски думи, които се свързват с евреите по принцип, но имат своя смисъл. Когато ти е много трудно, можеш да ги използваш. А казваш, че ти да ги използваш последните седмици. Какво е станало в последните седмици, че така ти е обърнало? Това си е моя работа. Де. Това си е моя работа, Радостина. Не мога да ти споделя всичко. Но да, в такъв период съм в живота си. Може би пробуждане, може би някакво напомняне. Дори японците имат една теза, когато говорим за смисъла на съществуването, ичигай, да си намериш своя път, да правиш всеки ден нещо, да правиш това, което искаш, да се срещаш с хора, да обменяш идеи и така да се чувстваш незначим и спокойно, просто да си в кондиция да продължиш този живот и да имаш даже и мечти. А може пък да е дошъл периода, в който вече да се приземиш и да се намериш къде си. Да. И това съвпада с целите ти и с всички неща, за които мислиш. Да. Да.